Добре, и пакет 12. Хубаво. Аз реших да направя една лекция, много кратък дискусия на темата I или Any Event. И ще го демонстрирам с нещо, което ние сме писали, което не е впрълечно. Може би да няма да влезе, не знам. В смисъл в един момент изчезва нуждата от него и се казва, че няма съвсем да го ползвам. Какво е Event? Event е Event Driven Framework, което значи, че подобно на Lead Event, подобно на разни други, не позволява да въртите Event в подобен нека работа. В принцип Event Loop е вътре в библиотеката, да държиш Event Loop в който програма е малко необичайно. Това значи това, че, например, може да получават ивенти по няколко различни начина. Да кажем, че един ивент, който ще получава да се отделя от това, какво да пише. Упс. И по този начин закачаме iNotify към any event и му казваме като се случи event да направи това нещо. Тоест, това е callback. Any event, IO. Окей. Значи той е две стъпки. Първо на на iNotify сме му казали дай ни файлов дескриптор, през който ще на Notify за да се промени нещо в някаква директория. Втора стъпка хващаме файлови дескриптор и на AnyEvent му казваме ако нещо вземе, че дойде по този файлов дескриптор, извика и това нещо. И в случая не правим нищо особено специално вътре, нали? Ама все пак го закачаме, за да може да правим и други неща. Например, да може на таймер да събудим и да правим нещо, а не само iNotify да чакам. Какви са интересните неща за any event? Има два интерфейса. Има Object Oriented интерфейс, за който пише. Някой пише ли Object Oriented? Първо така. Да. За тия да пишат на Object Oriented първо, нормалният any event модула е за вас. За по-обикновените хора като мене се ползват AE модула, който има значително по-прост интерфейс. Други интересни неща за AnyEvent може да ползват абсолютно всякаква event handling библиотека отдолу, като в нашия случай, как се стига до началото в този редактор, в нашия случай може човек да го оставите и така, нещото ще ползва която и да е event библиотека, която имате инсталирана, с предпочитание за тия да работят по-добре и са по-бързи. Но в случая сме казали, тая програма искаме да работи с и тая конкретна event-driven библиотека. И това ви позволява да си сменяте underlying event loop-а между няколко различни неща, без да пипате остатъка от кода изобщо. Т.е. вие си пишете main event, в един случай ще е EV, в другия случай ще е... Не знам как се казва другите. Не съм специалист. Ползва Select, Paul, Apple. Това са двете варианта. Не. Да е Apple. Не, те са малко повече неща има в тия... Ей, това браузър ли? Да. Тук някъде има списък с библиотеките, които поддържа Apple. Eevee, AnyEvent Loop, Event, Glip, така и така нататък. Eevee-то е най-работещото, поне според документацията. Някой от вас ползва ли го е това? AnyEvent? AnyEvent? Добре. Аз мисля, че преди 3 години то се го Да. И Мариан ми беше пратил едни слайдове, но реших, че по-добре код да гледаме, отколкото слайдове. Правилно.
Значи как изглеждат колбаците? Тук някъде има set affinity usage секунда. Maps, scan dev, scan dir, anti-dir. Setup idle task. Значи какво има, какви ивенти може да получаваме? Може да получаваме следните видове ивенти. Сигнал ивенти, ако дойде сигнал, не, нали, може сигнала да го обработвате през нормалния event loop, а не да ви прекъсва кода по средата и да се чудите какъв точно стейт е. Като обработвате сигнал в event loop, значи, че предишното, нали, предишният таск, който сте обработвали в event loop, трябва да излезе, връща се в event loop и чак тогава се обработва сигнал. Така че, нали, паметта е в известен стейт, а не е в някакъв странен. Child неща, т.е. излезнал child процес, умрял, гръмнал и така нататък. Таймери, т.е. може да кажете, искам след 5 секунди нещо да се викне съответния callback. IO, което значи нещо дошло по дескриптор, дескриптор се отпушил, записане и така нататък. Таймерите гледал ли си дали секундите в какъв формат слеха? Виждам таймер, виждам какво, обаче... Сега ще го погледнем. Мисля, че са в, мисля, че са в floating point seconds или нещо такова. И idle. Значи idle е като... значи представете следната ситуация. Идва един ивент, ви почвате да го обработвате. Тоест callback-а ви за ивента ръмва. Идва още един ивент. Нещо, което ще направи, че като свърши първия callback, ще извика callback-а за обработване на следващия ивент и така нататък. Ако идват постоянно ивенти, програмата ви ще на 100% CPU и ще работи постоянно в тия callback-и. Idle е, се вика само когато, като се върна от callback, няма никакви други ивенти за обработване. Тоест, ако има някакъв бърст от activity, callback-и, idle, след това спокойно време и след това идват следващите ивенти. Тоест, това е idle ивента. Айдала, ако словиш нещо и нищо не ставаш на програмата, си 100% си ти взема. Не. Вика го веднъж. Ако с таймери се прави това, т.е. примерно можеш в... Ако искаш, докато е айдал, докато няма абсолютно никакви ивенти, периодично направиш нещо, в айдала сетъпваш таймер. Нали? Малко е... странен начин на програмиране. Значи това е callback ориентирано програмиране. И т.е. вие пишете callback-и, които са едни малки парчета функция, дето на всяка стъпка правят част от работата и се тъпват следващата стъпка. За таймера Мариан питаше нещо. Знам, че е в секунди. Аз сега съм чел, обаче не съм гледал дали може да е по-малък. Дори милисекунди, не се чувства full sleep, а по-малко от една секунда се прави с select. Да, да, иначе може да използваш time high res, нали, макар че на тега не тега, че е по-нахрес, нали, 2 милисекунди, ще е точно 2 милисекунди. Е, да, това никой не може ти гарантира нито на синта. Да, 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 не, окей, нали, смисъл time high res, нали, по принцип е модула, който е използваш. Да. Да, или, нали, как каза select. Та е floating point е. Мисъл не казват за callback only once, освен ако не му дадеш интервал, което значи, че се инволква веднъж и след това всеки път. Да. Значи, бакенд е библиотеката, която ползва отдолу, нали? Може да си я подменяте. И казва, повечето бакенди
не ти гарантират, че като кажеш интервал една секунда, това ще е на секундата. Нали? Ами, ако изпълняваш някакъв код, тогава дрифтва. Размества се. Има още една магия в тия неща, която се казва Conditional Variables, която и тук я пише. На което идеята му е, тъй като всички в такава ивент-дривен програма, абсолютно всичката ви логика е в callback. Тоест, докато се изпълнява callback, установявате, че се е случило нещо. Нормалният начин в такава ивент-дривен програма е не на момента да, ако това иска някаква реакция, не е на момента да извикате функцията, която го обработва, ами да пратите condition variable. Т.е. да кажете, той ивент се е случил, което ивент фреймворка, който е под вас, като свърши този callback, тогава ще извика нещо, което го обработва. Ако няколко неща вдигнат condition variable, callback се вдигне веднъж. Т.е. примерно, в този код да ви показах, т.е. слухти за едни ивенти, като се слушат тия ивенти, разканира едни директории да види какво пише в файловете в тях. Ако нещата в файловете в тях са променили, апдейтва ни симлинкор. И т.е. има три фази. И за всяка от тия фази, ако се случат много неща в първата фаза, не искаме много пъти да разканираме директории. И като се случат много неща, разканираме директориите веднъж. Като има промени в директориите, не искаме за всяка промяна да апдейтваме симлинковете. Тоест, така, това е идеята. Сега, само да позитивни неща, това ви позволява много лесно да пишете event-driven код. Където отново идеята има, по принцип има един процес, в този процес идват някакви ивенти и ги обработва един по един. Event loop. Негативните неща, още едно позитивно нещо, синтаксиса му е изключително чист. Негативните неща, както всички event-driven програми, кодове са нацепване на едни малки парченца, които всяка от тях върши една малка част от работата и след това трябва да предаде управлението и да се върне и да изпълнява другата малка част. Тоест, като пишете на другия подход е с тредове. И да кажем, има един тред, в който вие за конкретен път от нещата се изпълнява цялата логика за това нещо. И логиката е на едно място в кода за този тред. Но там пък имате ефекта, че този тред е preemptable, т.е. във всеки момент може да се смени управлението да иде в друг тред. Трябва да се грижите за локове и такива други неща. В event-driven нещото, същата и тая логика, която е в треда, се нацепва на парчета, като тия парчета не са preemptable. Тоест не може по средата на някои от тия парчета управлението да отиде другаде и ако в този момент държите лок да стане лошо, от другия може да се опита да го окуарне, след като отиде там. Друг начин на мислене. Точно като се прави мултитред с едни ивента, че можеш много лесно да кажеш, окей, аз имам тук един global хеш с domain DB и в единия тред да си го апдейтваш постоянно, в другия тред само да четеш. И аз специално където съм го ползвал,
гледна точка на network демо, ако пишеш някакъв, стандартният метод е, нали, да използваш обикновен да фотка за всеки един connection, ако искаш да, да съпочваш multiple connections за демо. Или да пускаш нов thread за всеки един от клиентите. С един ивента в single thread може да хендълнеш дори повече на клиенти по-бързо, отколкото с thread application. И като премахнем локинга, това, който трябва да се направи като махнуто thread application, на практика наистина да бъдваш много информацията. Идеята на това е, че никога не ти идват байтовете под всички connection в един и същ момент от времето. Се има някакво минимално забавене и ивентите се файлват само когато има данни. И тъй останалото време демо не хапиш никакви ресурси, което е супер удобно. Това трябва да го запишеш на ръка, на да кажем да си имплементираш само Apple за това нещо. Шутият, байдаде две код и доста да разбираем код, да се получи. Сени ивента това нещо се улеснява максимално. FIFO Watcher. Значи, един от ефектите от този стил на писане. Значи, това е функцията, която се тъпва единия от колбасите. И логиката, нали, която се изпълнява с колбата, отделно от останалото е се тъпва на колба. Тоест, и това е точката логика, която се изпълнява, която дойде този момент. Той е ефект с функция, която върши някаква работа и в нея е функцията, която върши следващото парче работа, нали, след съответния таймер или след съответния ивент, ако се случи, в която има функция, която върши третата работа, която е след съответния ивент, като се случи, ефекта от това нацепване. Но без локове. За по-удобно беше да правиш събутин вътре и директно вътре подаваш референс към сърда, към да, това и тия петра да могат се изкарат, нали, на функция и там просто да предаваш референс към сърда. Да, това е то. Въпроси? Разбрали му се изобщо или тотално? Някой освен нас ползва ли не? Пенчев. Да, това върши работа за когато имаш четене от файл обикновено, когато много файла трябва да четеш, които се променят. И другия вариант е network demo. Това готино е за сигнал хендлинга, обаче повече хора са свикнали сигнал хендлинг да си пишат по стандартния начин. Аз не съм виждал. Дори аз лично не съм ползвал сигнал хендлинга на един ивент. И таймерите също съм си написал сам. Това нещо има condition variables, descriptor, защото много неща може да напечиш през файл descriptor. А има файл descriptor, като дойде нещо файл descriptor, нещо се случва. Таймери, дескриптори, следене на деца, значи ако имаш нещо, което за по-тежките задачи, хората дете, което ще върши работата, можеш без да правиш някакви специални неща, да хендълваш сик чайлда, крейдинес, можеш умирането на детето също да го обработваш в нормален ивент в това с интервала е много яко, защото в принцип да направиш нещо, което а, нещо цъка, да. Да е примерно на точно 5 секунди да прави нещо, не е приятно да се напише в нормалния начин, с алъртите и така, с таймерите тук просто е интернет, да. Което до тази нещо е максимално добро. Аз точно този проблем съм го имал с Холка, защото той не получава много редове. И той постоянно получава редове. И ние го бяхме направили, примерно като долу с
N на броя реда, тогава да прави коси. И цялото нещо, което се случва, беше ако идват редове код. Обаче, ако не идват редове, които той да пасва, той не изпълнява повтаряемост на еди коси време съответния таск. И кодът е, че ти трябва да се сетъп нещо отделна функция с алърти, която да викаш само когато не е минало е толкова време. И това да ти е отделно от лао лупа, ето върви за четеш там скилт век. Аз да ги съчетая с двете неща, вече почва да става малко по-проблемно. Само едното ти трябва, всичко е двете. Това може би трябваше да спомена. Ако пишете event driven, не може да правите никакви blocking calls. Тоест, в нормалния начин, по който... Казвайте, направиш локи в някой от малките пайтинти, който да като не е това. Тоест, примерно, четене от файл дискето. Трябва да си сигурен, че това четене няма блок. Блок неща там блокира всичките цялата програма. Не е като в тредовете. Блокираш един тред и окей, този тред е блокиран, другите продължават да изпълняват. Това не е така. Да. То при колбеците идеята е, че ти като четеш, би трябвало си включава да четеш на един ред. Да, по-лесно, директно четеш на един ред. И то се работи с този ред. Има древни проблеми, че да, смежда вредно. На всичките POSIX операционни системи, може файл дискрипто да се събуди да няма нищо за четене на него. Нали? И тъй, че дори да ти кажеш, че ще има нещо на файл и дискрипто, пак трябва да четеш на онбординг и да провериш колко се получава. Да. Но от друга страна, това за по-разрешени мерка, трябва да го ползваш различните модули. Модулите, които са свързани с IO, си имат callback и readline. И си имат callback, които са... Първо, извикай ме, когато си почил цял ред, което е това, което е по-то много удобно. Особено, ако пишеш между сервери, които са RhinoEngine. И друго нещо, което е удобно, адски удобно нещо, което идват, е извикай ме, когато си почил нещо, което цялото мачва е и това е регулярен. И това нещо може да се приложи върху мултивер. Та толкова за едни ивенти си мисля. Speaking of regexes, така. Каква му идеята на това? Ако има човек да мачне 15 или 1000 регекса върху един стринг, ред от лога, примерно. Ако са с отделни регекси, отнема много процесорно време. Ако ги комбинираш обаче в един регекс, регекса изглежда странно. Тоест, този регекс е комбинацията от тези всичките. Ама работи много по-бързо, защото един регекс. Допълнителна далавера, която не очаквах. Допълнителна далавера, която не очаквах, че това нещо има, е, че след като го мачна, може да ти кажа кой от оригиналните регекси е мачнал. Не съм добрал никога, сигурно бачка. Блокиранията директно ти казва как група е мачнал и си прави един лукът върху тия абове, на практика отиват в една табличка все едно, за всяко едно. Не, точно. Принтът върне това, т.е. обикновения регекс е това, не го прави така. Да, няма глупи. Да, няма глупи. Не го прави така. Сбил един вече, ако го изтрил. Явно, го прави по някакъв. По-хипер. Значи, ние сме писали такова нещо за регекси преди няколко години. Писал не с първо, тотално отделно. При което идеята му беше, че като имаш да мачваш много неща, можеш едно ниво надолу под регексите да комбинираш всичките крайни автомати да върши тази работа. Да и да имаш
много крайни състояния, които всяко от тях значи различно нещо. Едното значи намерил съм хостера да е в HTTP header, другото значи намерил съм кукера да е в HTTP header. Един регекс обаче с много различни крайни състояния. Така. Аз се включа с един 2-минутен ток за нещо, което аз пиша. Аз не тепи, аз му направя. Добре, а вие ще първа ти. Добре, ама да. Те са много произволни неща, такива ми е свързани в една тема. Някой ползва ли изобщо дебъгера на Пърл? Неговия дебъгер или Нюрк във Айла? Не, неговия дебъгер. Нюрк във Айла не го знаеш. Добре, само да питам тогава нещо. Някой знае ли какво е Нюрк във Айла? Аз знам. Добре, значи и за него ще... А как се записа, спира записа тук, защото си записва? Искаш да спреш записа? А, не знам, може да ме... Ако не искаш да го спреш, само контрол